Добър вечер! След днешния слънчев и топъл ден, утре вятъра ще се ориентира от северо-исток и ще е доумерен. Дневните температури слабо ще се понижат и ще бъдат между 10 и 15 градуса. Минималните ще са между 0 и 5. През нощта срещу четвъртък ще започнат валежи от дъжд, в планините от сняг. В четвъртък и петък ще бъде предимно облачно с по-съществени валежи, главно в западната половина от страната. С умерен северо-западен вятър в източна България със северо-източен вятър. Понижението на температурите ще продължи. И във високите котловинни полета на западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. В петък валежите ще са по-слаби, до края на деня почти незначителни. Температурите ще са предимно между 8 и 10 градуса. Такава е прогнозата. Лека вечер от мен!